Аз съм The Duck D и днес ще играем Stickman, Love and Blood. И накратко имаме 7 варианта, с които да го върнем на любовниците на доста интересна игричка. Препоръчвам ви. Кратка, но интересна. Добре, нека да пробваме с Акато. Да пробваме с Акато, майна. Да видим какво се пробваме. Добре. Айде, махнахме сигурната реклама, които просто ненавиждам. Добре, разбирам, майна, че по този начин взимат пари, там печелят пари, след като приложението нали е било безплатно. Но... ненавиждам ги, човек. Ставам милост. Добре, както и да е. След като пробвахме АК-47 и разбрахме, че то с любовник е батите пака, да пробваме с нещо по-малко огнестрелно, може би с пистака майна. Fatality. Да пробваме, може би, с бог машината. Стига, там ли се е скрила? Пробваме чука. Да видим, май, за... Добре, дай да пробваме с отверката, май. Останаха никакво, остане... Ти идиот ли си, бе? Идиот ли си, бе, човече? Идиот ли си, бе? Да видим, Майя, да видим, Майя, стрелончето, какво е измислено. Да видим, с кое е измислено стрелончето. Опа, опа, много се молиш, човече. Ух. Ух. Някаква фъни версия човек на фаталитата в Mortal Kombat, майна. Това е кръстите. Добре, добре, да с кръстите. Иначе другите доста... Ух. Ох. Добре, добре. Но, много добра игричка. В смисъл, не знам, много добре измислено. Но, доста фъни, човек, доста фъни. Видеото, покрайте лайк бутона от натискания. Ако искате още от мене, абонирайте се. Не, майтап задължително е, между другото. Също така искам да кажа, че имам и Facebook фен страница, където качвам разни простоти, видеа. Също така предстоят доста нови ивенти, поредичи. И ако сте не искате да изтървете нищо от мен, може да харесате страницата. Също за линк долу в описанието на клипа. Беше ми много приятно и до следващия.